Той тръгна ли, какво направи? Тръгна ли той? И да, за той ще бъде шоколад. Шоколад с ваниля. Не. Шоколад с бяло ще бъде. Той шоколад с бяло няма да е дъвка с косъм. Грета ме отвори на тая песен дъвка с коса. Един е те прави. И получава, ще е така и прави така. И получава. И дъвка с косъм, дъвка с... Ете връчи, ете връчи. Еми, той сега ще е шоколад с бело. Шоколад с бело. Тази песен е специално за онази песен, която е така, защото такова. И защото днеска ходих на банка, надариха ма с такова, с шоколад. И заха, и други неща. Шугари, предимно шугари. Тия, които нали, изхвърлят 2/3 от храната, която се прави, изхвърлят я в тук, кенефа, това са кравешки лайна, не са бичи. Има бичи лайна, ама са мънички. Не са, в смисъл, бичето, като порасне, става малко агресия там. Малко агресия става, да. И получаваш стрес. Стрес получаваш, ама истински. Защото бичето, като те нарини... какво и бе? Браво, аз съм имал и бело. И бело, къде и бело. И има и зелено. Всяко намериш и червено и бил майката ти си. Невероятен, няма. Червено няма. Няма, ето като точки има. Червено няма, вие не мога да видите, що те. И получаваш шоколадовата фабрика, работи вече денонощно. Значи, оранжев коко. И оранжевко става. Да. И получаваш оранжевко с триона врътка на те, насам, натам. Значи нашите герои работим, нали, трудим се, строим живота нов. Храната, която произвеждаме, 2/3 от нея хвърляме в кенефа, защото хората нямат достатъчно тоалетна хартия с номерца, нали, да си позволят да си я купят. Затова се изхвърля в коша, едни другарки седят в банката. Кажи маме, на мама му интересно тук какво се случва. Ами те, маме, говорим си. Случва се, да. И такова. И аз ще си ряпата там и хиждан тъй бе. Точно те, маме. Така. И... Получаваш дъвка с косъм. Не бе, шоколад бе. Шоколад с бело. То е отпред и отзад. Директно цръцкаш, откъдето искаш. Фабриката работи вече денонощно. Захраня съм. Значи банката, тая с храната, получава там, нали, 1-2% от храната, дето иначе трябва да се изхвърли, защото, нали, не може да се купи от хората, от потребителя. Няма потребителското тяло, човешкия ресурс не е заслужило да изконсумира тази храна. Разбираш? В същото време има създадени достатъчно хора, които, нали, да се тъпчат. След това вече се извозват. Нали? Аз споменах за тия хора, които те са по 5-600 кила средно, се извозват на колички с батериите, директно така, или чрез хеликоптерчета директно отваряш. Ето го покрива. Къде е покрива? Ето го покрива, бе. Покрив, по-прав. Там е. Било. Имало било. Било имало било. Къде си бе било? Ето така. И било и тука. Триангуларното насам, натам. И... Ко стана 5 минути и би му майката, айде по-бързичко ги говорите с работи, бе. И така. 2/3 от храната се изхвърля, обаче, нали, на банката се дава там някакви 0,0 няколко процента, нали, за да има да се стимулира тия най-изпадналите, най-пропадналите като мене, разбираш, дето работят и там другите, дето предпочитат да се възползват от правата си и по-специално от правото си на закона за най-малко съпротивление, нали, като намажеш хубаво да се лъзга, лизгяра да е отворен, дали, езика да го извадиш целия, да го завреш в bottom lips.
долните устни, нали, на шефчето и те само лижиш допенцето, докато тръцни, разбираш? И тогава почваш да ядеш лайна ядеш, ето тук има доста за ядене. И ядеш лайна, ядеш, пълниш са, ставаш турба с лайна и ставаш голямата работа, ставаш шефа. И бах, този добитък, този дойде насам. Добитъка иска да ме завсема. Защо ма добитък? Какво? Що идвате насам? Аз крещя тук. Ние се караме тук, бе. Да? Интересно ли? Интересно я? Му. Голямото балбал. Нали? Голямото балбал. Така. Още малко. Само няма да полудявате. Нали няма да полудявате? Луди крави? Няма луди крави вече. Не. Няма луди крави, не. И те, айде аз ще там, виж колко ряпа има. Колко се стана. И така. И значи, нали, тия хора започват да те съжаляват, нали? Ти им обясняваш как в тая фабрика си работил 4 години, 4 месеца, случили са разни неща, след това си ходил при шефове на шефа му, обяснил си му няколко писма, си писал подробно така, това. Той е казал все пак, че нали, има нулева политика, вече обясних за Донота и за Торуса и там за всичко обясних. Още един път ще го обясня, няма никакви комплекси и проблеми. Храната я има, вече съм погълнал, всеки момент чакам да излезе шоколада. Ще го цръцкам на порцийки, на малки порцийки, в кутийки и ще го предоставям абсолютно безвъзмезно на всеки, който желае шоколад с бело, ще го има безплатно от мене. Защото трябва безплатно да се случват нещата. Защото, нали, ето хората дават. Те имат банки, даряват. Има работници, които робуват. Има даже бели роби. Значи, и са цели семейства, които се вземат там да робуват. Като се случи нещо, те забравят, не знаят къде се намират, не знаят какво става. Важното е господаря да дава, нали, да налива, още да дава и те да са богати, заможни. И сега майната му, нали, че някакви такива достоинства, някакви неща, те са над тия неща, те преглъщат, те са готови да лапат, да духат всичко. Просто има такива хора, какво да направим, случва се. По 20 години като лапа, лайна, духа, мажи, лижи, там всичко какво трябва. И ето станал шеф човека. Ама как няма да стане? Такова огромно лайно, какво друго да стане? Нали удобно те? Ако не е удобно, стане удобно. Още по-удобно, те първа ще става още по-удобно. И да, и се сетям накрая, как се сещам, боже, има една баш английска думичка, дето се казва, тя прилича и на една друга инструментална така. О, бой! Нали, има така, о, бой! То е, нали, инструмента, ето, о, бой, нали? И о, бой, нали? Бой! Бой, Баяне! Бой, Балкане! Бой! И те са просто нормални неща, които има и други езици, нали? Смисъл не е само български, и това е в общи линии.